Здравейте, банда! Аз съм Тодор Петров, а вие сте с каналът на Трошан Фишинг. Днес ще се впусна в едно търсене на речни рибки, въпреки че сме в разгарът на лятото и температурите, които се очакват да достигнат днес, са над 40 градуса. Това е зверската жега. Лошото е, че предвид жегите и тази година, разбира се, повечето реки в България стават маловодни, доста малко вода има в тях. И съответно, разбира се, колкото по-малко вода, толкова по-трудно се ловят рибките, защото тя става по-бистра, по-малка, те са по-ними, разбира се, не се хранят така активно, кислородът в водата изчезва, отиват или към дълбоките места, или към някакви бързи, като цяло нещата, играта се променя много. Но разбира се, аз ще се пробвам да изложа някоя друга рибчица, евентуално някой кефал, скобар, мурнаш, мряна, каквото и да е, без значение. Но лошото е, че тази топлата вода е символ и признак на това, че ще има много дребни рибки, като оклей, попчета и евентуално дребни представители на тези рибки, които ви ги изброих четирите вида. Да, но взел съм си сладка царевица, надявам се да пробвам с сладката царевица и евентуално като по-голяма и по-едра стръв да отсея малките от големите рибки. Не знам дали ще се получи, но ще пробвам. Ще пробвам да направя този риболов, поне до обяд, защото след обяд вече ще стане 40+. И едва ли ще мога да седя на тази жега, да, но поне няколко часа ще се опитам да половя, евентуално да хвана някакви рибки, да ви направя съпричастни и вас на този мой риболов. Сега е 6 часа сутринта, нека да попътуваме малко, след малко отиваме към реката, захранваме лекичко и хвърляме да видим какви рибки ще дойдат при Батко Трошан! Хайде, банда! Само спрестете, сега е 6.14 и е 21 градуса без слънце. Какво ще стане като напече слънце? Чудо! Само за плаша работата. Вижте. 21 градуса. Банда, тук ми пристигнах на едно ново място, което съм се набелязал да тесна. Тук трябва първо да премина през тази джунгла. Джунгла. И отивам да пробвам. Като... Басамаци. Тук ще бъде първото място, на което ще пробвам да ловя някакви лични рибки. Айде, славям GoPro-то и започваме. Взимам си сладката царевичка и ще отида ето там да подам малко. Без значение каква е тя. Хоп! Хайде, царевички, дано да свършиш работа. Бавно по тази начин тук. Айде, това ще е като за начало. Кажа малко повече за тъкъмчето. 6 метра болонеза с акция до 16 грама или общо взето медиум. Макаръчката е размер 2000 Shimano. Основното влакно е 0,18. Пловчицата е с форма маслинка 4 грама. Сега ще ви покажа отежнението. Така, отежнението ми е една верищица, само че този път вече е леко раздърпана. Долу са най-малките съчмички, горе са най-големите, около 17-18 см. Това е отежнението, което днес ще използвам. Сега ще сложа малко бял черви в чантичката, колкото за стръв да имам. Но за сега няма да храня с бели черви, да видим. Дали ще мога да избегна оклейките. И царевичката също и ние ще се сложа. Трябва всичко да ни е удобно, когато сме с болонезите. Преди това, че повечето път сме нагазили. Сега ще пробвам първо на белия червей да видим какво ще се отзове.
Ще сложи 3 или 4 бели червя като за начало. И нека да направим първото хвърляне. То ще е пускане, няма да е хвърляне даже. Оп, ето. Оклия изигра. Ще е пълно с тях, усещам го. Но нека да не губя кураж, да видим. Хайде, рибчици. Една баба мля на 4 кг. Нищо не искам, нали? Оп. Първа рибка. Но е дребна. Нещо малко е. Някой бебе мренка. Да. Дребен мренчок. Чакай. Ах, как се бориш. Ето, първата рибка, дребна мренка. Предполагам, че цял ден ще бъдат такива или по-дребни даже. Айде. Слънцето за да изпече вече. След малко ще стане ад под небето. Или жега в LA. Оп. Оп, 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 оп. Това е, да, също така дребно. Дали няма да се отзеве някой по-голяма? Е въпросът. Бра. Но поне пък в бързия с лайтови домериум болонески правят удоволствието. Тези бебе мренки. Чакай. Чакай, тигърче. Точно си оборя на десятката. Красота! Айде! Трънта работа ще в тия жиги и това маловодие. И така, банда, може би час настоях на това място. Само тези двете дребните мренчета и доста оплейки успяха. Затова сега ще дадам малко по-надолу и там да проверя и там как е положението. Дадим дали евентуално ще има нещо по-различно, но като гледам как играят оплейки, просто положението е трагично с това маловодие, което е в момента, но горе всяка година едно и също е живот здраве. На есен като завалят дъждовете, нещата ще се променят по-рано драстично. Но в момента явно рибките, по-скоро природата ни казва, че е време малко за почивка. Но, знаете, краста. Не се търпи, трябва да се чеше. Добре, хайде. Отивам там малко по-надолу да видим как е. И да похвърляме малко. Айде, бан! Айде да извадим малко сега лайтовата болни, за да я разкършим и нея. И да проверим как е положението и тук. Но като гледам пак как играе оклея, ако се вижда, работата ще е трагична. Но тия жеги така. Не можем да очакваме нещо по-различно. Там изби някаква мирна рибка. Хайде да проверим каква е. Водорасълчета, водорасълчета. Тук става дълбочко. Бочко, дълбочко. Което е добре от една страна. Оп, оп, хо, хо. Какво стана? Рибка с първо хвърляне. Ти да видиш. Докато още се настроявам нещата. Яде, този малък мренчак.
Ей, дивани. Чакай. Чакай. Бра. Ето. Че е пълно с материал. Ей, пей. Първо холен риба не е добре. О, оклея мазе. Чудо. И то какъв оклей. Една педя. Чакай. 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 Ящи. Оп. Нещо изби. Хванах някаква дребна. Предполагам мренка. Като гледам как бие. Ева тук шиле. Чакай. Чакай, че повода е 0.12. Ето. Дребнички. Ами добре, толкова от това място. Отивам към някой от следващите да проверя какво ще се случи там. Хайде, банда. Очаквайте включване от другото място. И така, банда, след голямо обикаляне и търсене, най-сетне успях да репна първата хубава мрена. Хайде, да ще изкараме. Хайде. Охо. Дори екипа не съм се разпънал. Сега ще опитам да го разпъна. Така, иначе тя е доста надалече. Алеле. Мисля, че имам предостатъчно време. Както винаги е сложна системата. Хайде, рибче. Алеле. Третата секция на кипа. И така, с кипа съм готов, но рибката изобщо не е готова. Сега ще пробваме тук по-втихото да дойда. А, леле, къде отиде тя? Да, тук ще се пробвам да изваря. Определено е доста голяма. Я. Хайде, красавица. Да, вече почти дойде в брега. Красота. Хайде. Ах, леле. Хайде. Това е поне двойка. Да не казвам повече. Само ще като види кепа, естествено. Чакай. Леле. Каква борба. Майка па е къс. Да. Каква бабанка. Алеле. Я да видим. Какъв звяр, хора! Вижте! И само вижте къде е оборено перфектно в горната чука. Хора! Огромна мрена! Сега ще ви покажа по-хубо. Леле, хора, каква мрена! Какъв огромен топач! Само вижте за какво стана дума.
Това е може би, не знам колко сантиметра е, но е огромна. Чакай. Вижте за какво животно става на дома. Колко е дебила. Правя една-две снимчици и я пускам веднага, понеже е страшна жига и не искам изобщо да я мъча. Да, така банда. Освобождаваме веднага, понеже не искам да мъча тази животинка. Вижте за каква страхотно голяма мрена става дома. Гейте, какъв параход огромен. Ай, мъча. Продължавам да хвърлям и да видим дали ще успея да извая още някоя друга. И продължавам да изтичам, преди да е станал зверска жига, защото вече почти не се търпи. И да видим дали ще успея да извая поне още една топалка. Ай, показвал съм ви и друг път. Пълним байдроперчето с червечета. Затваряме го. И подаваме. Изчакваме да удари дъното. Изтръскваме един път. Втори път. И така, слагаме 3-4 бели черви. И хвърляме. Оп, охо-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 
Не, скъса повода от предната риба. Еми да, да, те ста, нормално. Значи ги има, сменям повода и продължавам. Ей. Ама жегеле вече. Предполагам, че още малко ще го ви изпирам, защото не се издържа. 40 градуса плюс. Ей. Хайде да видим сега. Хайде мренче, така вече, че е зверска жега и не се издържа. Е, банда, приключвам този риболов, защото е сигурно 40 градуса, ако не е повече. И е много топло направо. Чудо е, просто не е човешко това нещо. Виждате, целия съм потен. Така че това е от този риболов. Ако ви е харесало, ударете палец и не забравяйте да се абонирате за канала за още интересни видеа. Като цяло, доста трудно беше днес. Една огромна изварих, тук на последното място. Една ми скъса, защото не си смених повода си, тази голямата риба беше претрила яката. И доста оклейки, попчета и други дребни мренчета. Трудно е, много е трудно на тази малката вода и на тия 40 градуса, просто да ловиш риба е. Специално за мен е адски трудно, така е. Но въпреки това успях да изваря поне една хубава рибка и си е толкова сега около 11 часа, просто е вече невъзможно да седи. Слагам край на този рибов. Аре банда, чао!